момче. Стихотворението "Облаче лебяло" от Ран Босилек става толкова популярно, че още докато авторът му е жив, то е обявено за стара градска песен. Писателят, чието истинско име е Генчо Негенцов, го създава докато учи за адвокат в Брюксел и го обзема носталгията по родината. Години по-късно, вече в България, той си прави интересен експеримент. Спира хора по улиците, пита ги кой е авторът на "Облаче лебяло" и е особено щастлив, когато някой му кажел, че е народна песен. През 1990 година Силви Вартан изпълнява песента по стихотворението на концерт в София и оттогава тя става популярна като химн на българските емигранти.